Аз съм Бомборито Бондито. Аз съм Тум Саур. И аз съм Капо Капучино Асасино. И днес ще ви разкажем за Мъртво море. Мъртво море се намира в близост до границите на Израел, Йордания и палестинските територии. То е разположено в долината на река Йордан и е най-ниската точка на земята, като нивото му е около 430 метра под морското равнище. Мъртво море е известно с изключителната си соленост, която е около 10 пъти по-висока от солеността на океаните. Това е причината водата да е толкова плътна, че хората могат да плуват по нея без да се потопяват. Крокодилно пенисини, пеперони, мастурбини. Крокодилно пенисини, пеперони, мастурбини. Дилдо! Трипи тропа крокодили. Крокодилно пенисини, пеперони, мастурбини. Мъртво море е важно и за своето историческо и религиозно значение. В района на Мъртво море се намира и древен Кумран, където бяха открити известните кумрански ръкописи, но едни от най-старите библейски текстове. През последните десетилетия Мъртво море бързо намалява поради прекомерното използване на водите на река Йордан и минералната индустрия в района. Това води до опасност за екосистемата и уникалните условия на Мъртво море. Ой, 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 Bobrito bandito, el Bobrito gangsterito, bonditelli, don Bobrelli. Мъртво море е популярна туристическа дестинация за хора, които искат да се насладят на неговите лечебни води и прекрасни природни пейзажи. То предлага и възможности за релаксация и спа процедури. Благодарение на минералните си източници. Благодаря ви за вниманието ви. Чао!